Здравейте, дами и господа. Извинявам се за това. Днес ще направя ревю на Xbox 1 и на PlayStation 4. Както знаете, тези конзоли ще излизат 2013 или 2014. Обещаха и двете компании, че двете конзоли ще са... ще излизат тези две години. Обаче... едно нещо искам да ви кажа относно конзолата PlayStation 4. Чух много работи, прочетох много работи, ресърчнах малко относно цялата далавера, както викам. PlayStation 4 казаха, че ще имат вграден Game Capture, който ще ви позволява да записвате игри. Колкото чух, може да шервате екран с човек, който няма играта и да ви гледа как играете играта. И може да си говорите по същото време. Какво може друго да направите, ако сте... чисто да ви кажа. Примерно играете Crysis 4. Примерно. Ако има Crysis 4. И не може да минете една мисия. И какво може да направите на PlayStation-а? Отивате в опции и може да предадете има едно нещо, което се казва Game Sharing и ви позволява да дадете контролера на вашия приятел, за да може той да играе от неговия PlayStation, обаче като мине мисията, статовете ще са на вашия PlayStation. Ако знаете какво искам да кажа. И примерно той може да минава мисия от неговия PlayStation на вашия, ако не можете да минете мисия и така нататък. Както виждате, тези копчета там, не знам за какво са, обаче ще... Sony ще кажат за какво са, още не се знае. Както знаете, има тачпад по средата и този тачпад тук ви позволява да... има някаква специална опция, обаче не съм сигурен коя. И както виждате, PS бутона е точно между стиковете, вместо да е тук по средата, може да е до тук. И както виждате, контролът изглежда почти същия като на PlayStation-а, като на стария PlayStation, обаче малко по-хубав. Както чух за Xbox 1, сега да поговорим малко за Xbox 1, Xbox 1 ще има, пак ще се плаща за Xbox Live. Не може да използвате игри, които са стари, които на PlayStation ще може да ги използвате, обаче на Xbox 1 не може да ги използвате. Не знам защо е така направено, просто така е измислено и Xbox мисля, че така ще направят повече пари от PS4 и затова. Друго, не знам какво да кажа за Xbox, това бях чул. Графиките на PlayStation 4 съм сигурен, че са по-хубави от на Xbox 1. Относно Xbox 1, сигурен съм, че на Xbox 360 графиките не са много по-хубави от на PlayStation 3 и затова аз мисля, че PlayStation 4 ще победи Xbox 1 на графика, на Game Capture Card, на Game Sharing, на Screen Sharing, на какво може. Може да говорите с приятелите без да играете в игра, което е много яко. И това беше относно, както виждате, контролерите са малко по-различни, но изглеждат много, много, много напреднали в технологията. Така. Така. Това е на кутията на Xbox-а. Както виждате, изглежда много, много, много подобно на стария Xbox. И както виждате, контролера пак там. Това ще е Kinect-а, който е като преди, само че ще, вместо да е кръгъл, ще е квадратен.
Сигурен съм, че това е Kinect. Да, Kinect е. И кутията е малко по-квадратна. По принцип, старата кутия беше много по-хубава според мен. Изглеждаше много по... много по... много по-яка. Не знам защо. Просто тази не ми изглежда много забавна. И това беше... това е относно кутията на Xbox. Сега да ходим на PlayStation-а. Че е малко ще зумна. Да, е така. И както виждате, PlayStation-а изглежда пак не е много добра. И както виждате, светлината е тук зад контролера. Това... тази светлина ви позволява да видите дали сте контролер 1, контролер 2 или контролер 3. Контролер 1 ще е червено. Контролер 2 ще е синьо, както и това е контролер 2. И даже от тук отдолу свети. И дава различни, различни цветове контролери. И контролер 3 ще е зелено и контролер 4 ще е жълто, ако съм прав. И както виждате, кутията изглежда много... като DVD е. Изглежда малко по-компактна от на Xbox 1, ако погледнете. Xbox 1 е малко по-дебела и по-широка, а тази е малко по-тънка и по-дълга. И според мен Xbox и... според мен PS4 е победителя. Съжалявам, но PS4 е победителя в тази категория. Както виждате, контролер изглежда по-добре. Кутията изглежда по-добре. Ще има по-хубави функции. И според мен геймъри, които на YouTube, които използват Xbox 360, ще минат на PS4 за по-добра графика и безплатен capture card. И да, и относно Sony казаха, че за capture card-а ще може да записвате клипове и ще може да качвате в YouTube. Може да споделяте клипове на Facebook. Има много функции. Изобщо няма да спойлвам забавата за вас. Така че, дами и господа, това беше моя видеоклип битката на новите конзоли. И ще се видим друг път. Аз бях PlayHard Bia Pro. И чао, чао. Йей!